И здравейте, хора! Сега ще реагираме на песента на Lava Bear. И както виждате, трябва да чакаме една минута. Както виждате, тук е 7 и една минута. Хората се забавят за една минута. Аз толкова време го чакам. Стоя пред екрана, ма тъй чакам, че направо хора, само да ви кажа, че искам да се абонирате за канала ми. Имам 100 абоната, който се абонира. Той е късметия, като стана 100 абоната. И утре ще продължавам трета част. Трета част ще почвам на Brawl Stars. И 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте, пускайте. Айде. Lava Bear, mega вкусно, не е фейер. Пак отбивам и е яко стоко, взел съм и за шер. Lava Bear е... Хора, сега съм си взел Lava Bear. Сега да спива. И печеля всяка битка. Тук няма нищо сложно, щом се смее, знам, че всичко е възможно. Lava Bear, Хора, защо не правят Панди Студио? Видя с кръската. носи ме купона. Песента си заслужава малко. Lava Bear е хита на сезона. Пия Lava Bear и съм царя на купона. Гладна мечка не играе, а за жадно да не спорим. Аре, взимай Lava Bear, няма какво да го говорим. Lava Bear, тук няма нищо сложно, щом се смее, знам, че всичко е възможно. Lava Bear, на здраве, моите хора, пристигаме с момчетата и носи ме купона. Абе, да вземем да върнем припева, какво ще кажа? Чакай малко. Стой. Защо повторят Lava Bear everywhere? За какво трябва да казват един час едно и също нещо? Ами, защо черен екран? То свършил. Хора, абонирайте за канала ми. Имам 99 абоната. Бързо се абонирайте. Който се абонира и стана 100 абоната, той е късметлията. От мен, хора. Чао! Аре бе. Сега